Един богаташ си загубил 200 жълтици и обявил на целия град, че който му я намери, тази кисийка с 200 жълтици, ще му даде половината. След няколко дни един беден човечец му занесъл кисийката, но богаташа въобще не иска да дели с него и затова му казал: тази кисийка, освен тия 200 жълтици, имаше един скъпоценен камък. И изглежда ти си го откраднал. Като ми го върнеш, ще ти дам половина. Много се обидил човека, защото всички го знаели, че е много честен. Това решил да се обърне към съдията. Бил много мъдър човек. Съда питат богаташа: вие твърдите, че във вашата кисийка, освен 200 жълтици, е имало и скъпоценен камък. Така ли? Точно така, господин съдия. И този тук ми го открадна. Като ми го върне, ще му дам половината. В такъв случай изглежда тая кисия не е ваша и трябва да я върнете на човека, който е открил, а вие да си чакате някой да открие вашата. Значи, когато си много алчен, станеш без нищо.